Как кучетата виждат света? Знаете ли, че те могат да разпознаят в коя посока сте тръгнали, като помиришат 5 от стъпките ви и преценят колко стара е миризмата във всяка от тях? Книгата "Какво искат кучетата? Наръчник за щастливи кучета и доволни стопани" може да бъде от полза на всеки стопанин. Ще прочетете толкова интересни факти за опашатия ви приятел. Ще се убедите колко природно надарени са и как вие може да им помогнете да развият потенциала си. Разберете как е развит слуха им и как е устроен периметъра на вниманието им. В книгата ще откриете ценни съвети във възпитанието, видове игри и наградки. Ще се научите да разпознавате настроенията на кучето ви по изражението му, движенията на опашката му и начинът, по който лае. Обърнато е внимание и на справянето с агресията и доверието към непознатите. Книгата "Какво искат кучетата? Наръчник за щастливи кучета и доволни стопани" е повод да опознаете вашия любимец още по-добре и да усъвършенствате командите, на които все още кучето остава безразлично.